Здравейте, ние сме Кристина и Александър и това е нашата куче Ирина. Тя е с нас от около 2 месеца и я осиновихме от Animal Rescue София. Всъщност за Ирина разбрахме, като отидохме в приюта, понеже ние в момента, в който разбрахме, че ще взимаме тази къща, почнем да гледаме какви варианти има в приюта, защото и двамата искаме да си осиновим. Толкова кучета имат нужда от дом. Просто това е нашето вярване. И отидохме в приюта, за да разходим кучетата, да видим какви кучета има. И буквално мисля, че едни от думите ни бяха: покажете ни по-големите си кучета, защото ние обичаме големи кучета. Това, което им казахме, е, че търсим куче, което е тихо, любвеобилно, търси просто компанията на стопанина си и те ни насочиха просто, освен голямо куче, като един от критериите, бяха и тези, и те ни насочиха към Рина. Да, това, което говорихме за Рина, което те ни споделиха, като хора, които са я гледали към близо 2 години, беше, че е изключително спокойна, изключително добра, което е така, и че те никога не са чували как лае, буквално гък не е казала. И беше много смешно, защото буквално първият ден, в който я закарахме в апартамента и двамата трябваше да влезем на разговор по работа и тя беше в кухнята и изведнъж от нищо се чува бау, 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 бау. И ние двамата сме окей, това куче значи лае, все пак. Да, беше изненада, но така общо взето се разпознахме с Рина. За мен кучето става член от семейството и по този начин е отговорност. И хората напълно оправдано искат да са сигурни, че бъдещите собственици на това животно, това за тях ще е също толкова голяма отговорност. Просто искат да те по-опознаят като човек, какво мислиш, как си представяш да го гледаш и така нататък. Така че от тази гледна точка за мен всичко беше много в реда на нещата. По OLX мога да пишеш на някой и той директно ще ти го даде, без даже и по пакет ще ти го прати по куриер. Така че със сигурност процесът не беше кратък и това ми направи добро впечатление по-скоро и смятам, че евала на хората, че се занимават до така степен. Така че за мен това беше положително нещо и наистина се надявам, че води до по-добрия качествен живот на кучетата и на стопаните им съответно. На мен любимото ми занимание, едно от любимите ми неща с нея, когато стана, излизам извън стаята, тя е в коридора и винаги ме посреща с супер мили очички, много ми се радва, маха ми с опашка, аз си казвам: добро утро, момиченце, почваме да се гушкаме, да се галим. Това със сигурност ми е, може би, едно от най-любимите. Разходките също са ми много любими. Ходим на разходки, които преди не сме си правили сутринта, но пък е интересно и то си е здравословно и просто ти трябваше една доза мотивация отгоре, за да го правиш. А сега всички печелят, не така. Просто това да я гледаш, как да кажа, да изживява света и живота си по начин, който нея и харесвам. Звучи много клиширно. Да, звучи много клиширно, просто да я гледам щастлива, мен ме прави щастлива. Да, и мен пък са ми любими момента, когато я храним, защото тя просто се превъзбужда от храната, естествено. Тогава даваме и някаква команда, тя прави не нея, прави още 3 и когато примерно си играем на двора, тя се разиграва понякога и започва да гони пред-назад и така се гони един друг. Осиновяването за мен лично е правилният начин да си вземеш куче, защото за мен всичките кучета, които си търсят дом и които могат да дадат толкова любов, да бъдат част от семейството, те не заслужават да живеят в приюти или на улицата. За мен осиновяването със сигурност е единствен начин, по който аз бих искала да имам куче. И конкретно осиновяването от Animal Rescue София беше много приятно. Добро впечатление направи целият процес, беше лесен, не е бил бавен за мен, не е бил труден. Това да се опознаем с хората малко повече и с нея със сигурност е предимство за всички страни. Осиновяването за мен е начин да помогнеш на света, да намалиш малко страданието. То е необходимост. Това, което на мен не ми харесва, е развъждането на породи с дефекти с цел красота и декорация и хората да са им удобни и така нататък, заради което се увеличава страданието на животните. Просто има съвсем нормални същества, които са готови да дават любов и да получават такава.
Animal Rescue София. Заедно помагаме!